И Калина Петкова от Дойче 2020. Победител Ивайло Димитров, Киокушинка е Плевен. Следваща среща през Ян Петков, Катана Велико Търново, Виктор Кавземалски, Долу Перник. След тях ще се подготвят Деян Костадинов и Гигай Бургас, Георги Богданов, Ронин Пловдив. След това Йоан Цонев, Надежда Габрово и Велислав Петров, Никон Варна. Иван Горчев на съдийската маса на таблия нов. Горчев. Инисе Ивански, Гигай Бургас. За следваща среща да излизат Никола Вълков, Заншин Варна и Ростислав Иванов, Сенши Дол Ловеч. След тях да се подготвят Лазар Нарлев, Доджо Силистра и Константин Тодоров, Гладиатор Бургас. Победителка в срещата Вилиана Йорданова от Доджо Силистра.